Тя е с нас от самото начало, от сътворението на класацията NO 10+2, така да се каже. Певицата, която със сигурност е гостувала най-много пъти в предаването през последните 137 месеца. Една от малкото оцелели в неравния път на българските независими изпълнители през последните 12 години. В студио 6 на БНТ посрещаме скъпа приятелка Цвети Радойчева. За кой ли път? Цвети Радойчева отново в NO 10+2. Здравей! Здравей, Васко! Много ми е приятно да съм за пореден път твоя гостенка. Звучи малко стряскащо, но чувстваш ли се ветеран в нашето предаване? Да, чувствам се ветеран, но бих казала по същия приятен и много емоционален начин се чувствам, когато за първи път ти гостувах през 2012. Ужас! 12 години същото. Как минаха? 12 години ти не си се променил. Ти също не си се променила. Хайде, време беше за комплимент. Да, така е. Знаеш ли, че ти си госта, който ни гостува най-много пъти в предаването така за 12 години? Много се радвам, надявам се, така да съм допринесла за хубавото настроение на зрителите, щом толкова много пъти съм била гост. Това е така, защото не си спирала да работиш, не си спирала да издаваш нова продукция. Дори по време на бременността, дори след точно като стана майка, да, дори идваше в много напреднала бременност на нашето предаване. Защото, Васко, музиката е моето призвание. Аз съм, бих казала, щастливка. Това да намериш призванието си, своя кигай, нещо, за което да си заслужава сутрин да ставаш с ентусиазъм, а именно за мен това е музиката, е истинско щастие. Колко песни направи за тези 12 години? Събраха ли се най-после за албум? Почти сме готови за албум, но да ти кажа, това не е моята цел. Аз искам да издавам песни, които по някакъв начин във времето да остават с смисъл, с посланието, което изпращам и да докосват сърцата на хората. За мен не е толкова важно да имам албум, по-скоро хубави песни, които постоянно да присъстват в медийното пространство. Това е моето желание. А съотношението на български и на английски как върви при теб? По-скоро на български език. Да, мисля, че български език е доста труден за пеене. Аз много обичам, между другото, да пея на него. Трябва да имаш хубава дикция, трябва наистина доста добре да умееш да поравиш с български език, за да звукоизвличаш правилно и наистина песента ти да стигне по най-добрия начин. До хората много обичам да пея на български език. Мисля, че в България трябва да пеем на български език, за да докосваме хората. А и ако текстът е силен, най-лесно достига до... Аз винаги злагам на силни текстове. Така е. Да. Дишам само за теб. Да. Доста силно звучи. Доста силно позабавихме тази песен. Знаеш, при нас се чака, така за съжаление, много голяма опашка има. Но пък ти благодаря, че е подкрепящ и толкова много я хареса. Независимо, много че я забавяме, е сега хората ще имат възможност да я чуят. Да, ще имат да възможност. Кажи ми как се създаде тази песен, кои са автори. Ах, тази песен бих казала, че е любимата ми песен, моя авторска до този момент. Много я харесвам. Много ми импонира на мен като жена, като изпълнител, като отношение изобщо към музиката и към света. Песента е доста лирична, романтична. Мисля, че това е моят стил, който ме определя. След Вземи ми всичко, едно прекрасно продължение, Дишам само за теб. Но тази е по-танцова. Може би малко по-танцова, но има тази романтична меланхолия, която толкова много ми отива на моя глас. И отново работих с Алекс Нушев, с който така бих казала, че много добре си кликнахме във времето, на едни вибрации работим и винаги ни се получават от раз нещата. Интересното тук е, че музиката отново е моя, но пък текстът е на един доста така интересен човек, Теодор Троев, който е не само текстописец, но и така пътешественик, човек, който цял живот е правил експедиции с кораби и може би именно това го вдъхновява в по-късна така възраст да започне да твори и да създава много красиви поетични текстове. Именно в неговата книга «Там някъде», поетичната му книга, аз открих едно съкровище и това е текста на «Дишам само с теб». В видеоклипа е Цвети Радойчева. Да. От край до край, както в последните няколко клипа. Е. Разбира се, имаш какво да покажеш. Господ давал. И кажи сега, кои са хората замесени в направата на това видео?
Добромир Николов е оператор, Радина Миленчева е режисьор на видеото. Отново един екип, с който работи за пореден път. Изключително много добре си пасваме и работим прекрасно. Не мога да пропусна прекрасната хореографка, която танцува толкова вдъхновяващо, Николая Димитрова. Има прекрасни кадри от море и кораби. Това е всъщност част от живота на текстописец Теодор Троев, вграден в видеото. И разбира се, моето излъчване, моето отношение изобщо към музиката, показано чрез женственост, красота и финес. Цвети, продължаваш да се изявяваш и като телевизионна водеща, имаш предаване, остава ли време за музика? Как ги съчетаваш и къде концертираш? Мисля, че прекрасно можеш да ги съчетаваш, особено ако се отнасяш с осъзнатост към своя талант и към всички таланти, които Бог ми е дал, защото аз наистина съм щастлива и искам да ги подарявам на хората. Това, което правя с телевизията, по никакъв начин не ме спира да продължавам да правя хубава музика, защото аз в моето предаване имам възможността и да пея, и да показвам своите музикални проекти на публиката. А концентрирам на различни мероприятия, частни партита, събития, на които ме канят с голямо удоволствие. Много хора, които харесват мен и музиката ми, частни партита, както ти казах, но пък и клубни също така. Изобщо там, където наистина се чувствам добре и където мога да разгърна своя талант. Дишам само за теб. Изпълняваш ли на такива участия? Да, изпълнявам я. Доста любима стана, между другото. Моята публика дори на Нова година пожелаха да я чуят, което беше изненадващо за мен, защото съвсем скоро беше така излязла на музикалното поприще. До края на годината друга песен, нова от тебе. О, със сигурност ще има, даже не само една. Сега предстои една, която е по моя идея, така седи в нощното ми шкафче като текст и като идея в моето съзнание, но мисля, че щом не ме оставя и постоянно ме следва и като мелодия, и като текст, си заслужава да я реализирам и да я подаря на хората. Задава се лято, предполагам нещо на море. Ами не точно на море, може би пак ще има тази романтика и тази лека меланхолия, но този път с ритъм и отново мисля да потърся за взаимодействие диджей Роско. Благодаря ти, Цвети, и успехи. Благодаря.